Здравейте, приятели, здравейте, скъпи чинове! Къде се намираме? Точно Сарашлар улицата. Мира Алексиева, какво ще показваме? Обувки, тукчета и маратонки, лятна колекция. Да. Пума и друго, Бенеттън. Така, удари един палец и се абонирай канала. Къде се намираме? Ето Сарашлар улицата, точно началото, джамията, тука, оп, Кемаль Кундра. Мира Алексиева, ела, Сарашлар улицата. Знаете, приятели, удари един палец и се абонирай канала. Айде влизаме. Това магазина да видим. Ама виж сега, това ето мен Алексиева, моя голямата верига, тези чехли много са качествени. От моето детство помня, когато майка ми вземаше от тези моя, те са ортопедични. А тук мъжката колекция, женската колекция, хайде влизаме, удари един палец, мен Алексиева. Така, започваме с магазина, влизаме вътре. Заповядайте, госпожо. Кемаль Кундра, в магазина сме, звездата, мами! И собственика, господин Кемаль. Така, започваме. Само, че днеска искам да започна с... Днеска Света неделя. Да, точно така. Рано сутринта започнаме. Да. Защото ме питаха абитуриентките дали има такива... За абитуриентски рок ли? Абиередичен. Имат номера... 699,90 струва обувката. Значи 70 лева на грубо. Да. Ето много, тази много също ви хубави. Хареса. Точно на същата цена са. На вас може ли така да ги дам, че не мога да, да ги сложа някъде? Да, господине, разбира български, като идвате. Машалла. 800 така, лири са тези. 800 лири. Супер. 80 лева. Да. Супер. Ето, приятели! Но, извинявам се, приятелки тук за абутеренски рокли, за булченски рокли има, нали? Да, за булченски да, рокли. Много питахте. Това за булченски рокли ли? Еми да. Колко струват? Гелиничи, 470 лири. Моите са такива, между другото. 48 същите. Лева. Значи, приятели, бяха ми удобни. Тук доста доволни клиенти има. И клиентите казват, лятната колекция синема. И говорихме с господин Кемал. И той каза, хайде вече да синемаме. Машалак. Супер. Хубави са. Супер. Значи тук може да гледате. Значи от новите тези колекции... Тези също ми харесват. Това за лятото. Точно нали? Така. Кач пара? 470 лева. Майко мило! Ето. Честно да ви кажа, приятели, искам от молове, да обувки, маратонки, не дейте. Ще се палите. Тука... Първо, че няма оригинални. Това са кожени на мама ми, аз също света ми, ето виж, и вътре имам. Цената е 120 лева. Да, 1200 лева. От 36 до 40. На камерата не знам дали се вижда, но са кожени наистина, ето така. Машала. Машала. Значи бая години ще ползвате. 3-4 години. Това пак са кожени на мама ми, личи си. Мама ми, тази марка много предпочитат и черните мама ми повече, от първото видео, вие знаете. Да. Ама бяло ти отива повече, Мира Алексиева. Сандалите много ми харесват, цената е 1200 лева. 120 лева. А, виж, показват сините, показват сините, виж. Супер. Мави. Букач пара, бе? Ортопедик, онлар да 1250. 125. А, Мири, какво е това? Много са хубави, Дениславе. 420 лири съм дала. 420. А, аз виж. Бабетки харесвам. Покажи, а тези какво е? А, това е новата мода. Това е новата мода. 370, да. Ама аз не ги харесвам, ама им да, много жени ги ползват. Много жени ползват. Да, да, виж. Скамчета. Да. Качпара. 36 номер, фията не е. 350 35 лева. Хубави. Майко мило! Мира, сега виж, и различни цветове има също. Е това горчицата ми хареса повече. А, ти само такива цветове харесваш. Да, виж, да, виж, да. Виж. Да, за твоите костюми. Много ги харесах. За дамите наистина има много хубави модели. Да. Значи, ти избра някакво... 570. Да. Супер. Точно така. Да, избрах, ще много пробвам. Приятни цени. Само да минем така на бързичко. Кожата е много приятна. Пак е на мама ми. Ето така. Мама мия. Да. О, и подметката е много хубава. Да, те са ортопедични. Цената струва 1250 лири. Много ми харесва. Супер. Мири Алексиева. Много неща ми харесват. Виж, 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 виж. Защо аз такива модели харесвам? Много приятно изглежда. Аз такива, това ми хареса повече. С камичета. 630. А, 63 лева! Нищо, и бежева има. Виж, има и такива на форели, нали бяха такива специално форели, да. За
Диабетици ли беше? Форелиди, да. Değil mi o? За диабетици. Точно. Така си спомням от предишното видео, де. Да, супер. На Бенеттон, виждаш ли? Тук всичките обувки са оригинални, имат и на Пума, на Бенеттон. На Пума, официално представите. Дай нататък да показваме. Виж, от новата колекция. Бялото и това. Цената струва 1700 лири. 1700 лири. Супер. Ехи, виж. Бенеттон. Да, това много приятно изглежда. 1700 лири. Хванах тия обувки, не ги оставям. Да, тези, Качпара. Вини чузели. 1350. Кожени на мама ми е много хубаво. Много хубаво изглеждат. Да. Мира Алексиева, какво ще кажеш за тези? Какво ще кажа? 600 лири. На коя марка са? На мама Мия са. Кожени мама Мия. Са. Да. Точно така. Виж какви интересни модели. И подметката, между другото, искам виж да покажеш, че е много удобно. Да. Виждаш ли? Да. Да. Ортопедик марка, абе? Хаммърджек. Хаммърджек. Кожа. И аз какъв джахил съм. Не ги знае марката. Така ли? Надейност, това са били ортопедичните и кожените модели. Качпара? 860. 860. Шуар 1100. Дейност кожени. Ортопедични са. Специална. На Дейност повече ми хареса, защото е доста мекичка. Ето така. Машала. Интересни са. Да? Качпара? А, тя са били на поло. 600 лева. 60 лева. Машала. Има го и в бяло. Да. Има точно за разсудка в морската градина в Варна. Само, че тия напълно ми харесаха повече, виж. Тук отре има картон. Ето така. 850 лири. 85 да, лева. Да, ми харесаха. Значи, когато плащате в магазина, приятели, кеш, ако плащате, господина ще ви направи 5% отстъпка. Кеш трябва да е, приятели. На Бенеттон тези ми харесаха. Искам да пробваш на Бенеттон да. Такива. Само, че колко сега да видим. Качпара? 850. 86 да. Лева. Има 850 ли са? Да. Добре, виж колко много има различни. Има и в черно. О, да ви знаме. Какво гледаш? Виж Бенеттон много гледа. И в черно това. Това на поло ли? Да. Да, това да, показахме. 850. И на това има да. Черно, и на двата. Показахме това. И, да. И на Бенеттон искам да пробваш. Коя верига е? Ханги Маркабо? На поло са. Поло. Поло. Да, между другото, тези ги имаше, не тези, ето за тези на поло става въпрос, на пазара ментетата. Да, ама те не са качествени. Да, значи, много са хубави. 900 лири са тук, оригинални са. Да, три неща, когато пазарувате, трябва да ви внимавате. Обувките, гащите и парфюма, много важно да е оригинално, това е моето мнение. Така, Мира Алексиева. Само да не пропуснем да покажем. Това са новите колекции, приятели, да, които така. Ги гледаме. 1500. Така, на Пума, на Бенеттон. 1800. На Пума тези са 1300. Има го и в черно. Супер. Машала. Мира Алексиева. Ето само тези да ги покажа и ако искаш да. Може да отидем мъжкото да покаже. Ти нали ще направиш комбинации? А, да, ще пробвам комбинации. Точно така. 600 лири са тези. 600. На мама Мия са много ми харесаха. А, това, че, виж колко е мекичко, виждаш ли? Това се дърпа ли? Кожени са. О, еластично. Да, е еластично, да. Ето в тези цветове ги има. И червено има. Бяло, червено Мани, и червено. Червено има, виж. Аз предполагам, че ще са много удобни заради подметката. Добре. И въобще, че са кожени, много ми харесаха. Виж сега горе какво има. Къде? Те са били старата колекция, между другото. Червеното. Качпара, е, бунар? Хубави са. По 575. Пише се. Супер, червеното. Червеното много ми хареса. Мира Алексеева, виж тук. Хаммърджек. Хаммърджек. Тези. Хаммърджек. Виж колко хубаво изглежда. Ти ги показвам, учето ти каза, че да. Са кожени. Да, много хубаво. Да. Супер. Виж, тези също ми харесаха. Е, това с роклията много ще пасва. На тази марка Елит като гляда. Сатан. Елит. Виж. Качество е. 575. Всички ли са на тази цена? Супер. Айде фиат мепсе. А, да ще ви дака. 700. А това е било 700. Ти чакаш той да го отговори на български ли? Голям си сладоранка. Искаш да пробвам сега? Айде. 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 Така, Мира Алексиева, двете заедно ли ще покажеш? Да. Я да видим Бенеттон. Те са на Бенеттон. Да. Така и да това... ти покажа и отзаде. Бенеттон повече ми хареса. Ти какво ще кажеш? Да.
И ще пасва с твоето кожа някак. Обаче, между другото, подметката на бената не е по-удобна. Мислиш ли? Я, да те, я отдалече да вървиш на там? Не, пумата е по-удобна. Така ли? Да. Пумата е по-удобна. Ама бената на по-газарско изглежда. По-газарско изглежда, но тази обувка е по-удобна, да го кажа. Супер. Пума на фиата, нека драга, бе? Така, на пума, ето. 1799, Бенеттън бяха 800 ли. Бенеттън нека да дава? 850. Ей, машалла. Имам още някакво. Супер, хайде се запитаме. Това са новите. Това на коя вирга? Какво? Мама Мия. Качва рабе му? Маша веле. 1350. 1250. 1250 са тези. Кое е по-удобно? Еми, те са различни. Няма да вървиш от там насам. Мира Рексио. Те са много удобни. Купуваме! Много са мекички. Подметката е уникална. Да. Като модел, тези са по-високи. Подметката е мекичка, като стъпя. Много ми харесаха. Купуваме ли? А бялото много ми хареса. Айде, Мира Рексио, новите да ни покажеш. Значи това е 1100. Да. 110 лева. А това е 559. Да, 569. Удобни ли са? Такива има и различни обувки, такива цветве. Удобни обувки до сега не съм виждала. Който ги пробва, ще разбере. Уникални са. Я пак кажи. Уникални са. Уникални, като мое перевол ли? Все едно нямам обувки. Денислава, много са хубави. Я вървиш да сега да те видиме. Сега съм с две такива обувки, няма как, обаче уникални са. Значи, толкова мека подметка, уникална. Ем цената е уникална, ем обувката е уникална. Няма да съжалявате, ако си вземете, съвсем сериозно ви казвам. Съвсем сериозно. Наистина. Има и други цветове. Я да видиме, ето. Другите, черно. Това е най-удобната обувка в целия магазин. И целия свят ли? Може и да е на целия свят, това, съвсем често ти казвам. Тайни фиат. Супер. Да, и тези са на същите сини. Само, супер. Че кожата е много мека, подметката е много мека. Виж. Значи 559. Уникална и 5% обувка. Отстъпка има. Уникална. Когато кеш плаща. Като плаща. Супер. Да. Хайде със следващата. Кое ще ви вземаме? Има ли още? Имам, да, хайде. Мири Алексиева, Мири Алексиева. Чантата качпара. 300 лири. 300 лири. Да. 300 лири. С тези обувки. Така. 550, ама ханги сабис, солдам. Извинявай. 550. 550 обувката, 300 са. Точно за абитуренските рокли, приятелки! Аз харесах тази повече. Това е кач пара? 699. 70 лева. Много по-удобно. Групата пазарува някакво утре, също може да видите моделите. Я, ела. Дясната. Така ли? Да. Аз пък харесах лявата. Не знам за камъчета. Толкова ми хареса, да. Има още модели. Хайде. Мира Алексиева. Тежката категория. Тази ми хареса тази, повече. Да. Това е стилно, елитно, така хубаво. Да. Уф. Много е хубаво. Машалла. Боя кабума, фията не иди шимбе. Качпара. Значи това е 699. Шафтанстоманда 799. Значи 799. Удобни са. Тази да. Особено е удобна и си заслужава парите. Супер, да. Супер. Значи сега ще пробваш за булченските да. Рокли. То последната комбинация на Мира Алексиева. Да. Я да видим сега. Само, че нали съм с панталон, не можах много да го видим. Да. Може чак до тук даже да го вържите. Охо, супер. Кач парабла. Е много удобно. Казвам цената 470 лири. Има го в... Дорто си етмиш? Има го в черно ден, слава това. Аха. Супер. Тези за булченските рокли. Да. Супер, не Алексия. Това бяха твоите комбинации, нали така? Да, казвам колко струват 680 лири. 680. Между другото, изкарах 4 часа с тия обувки на сватбата, така че... Може да изкарах. Стават, да. Ти танцуваш ли на сватбата? Танцувах, даже не съм седнала. Приятели, един въпрос. Да качи ли ми на YouTube нашата сватба? Искате ли да гледате? Не. Не, защо? Не знам. Добре, значи сега продължаваме с мъжкото. Нали ме релексия, бе? Мъжкото на горния етаж. Хайде. Е, сега качваме. Хайде. Ето, приятели, вече сме в втория етаж. Вече започвам моята част. Сега. Ето, новата колекция. Ела, мене, наистина. Ела. Сега, тука, виж, хамърджейки. Мами, батко,
Tuka, aa Meri. No, no. Hafıza tabanı abi onlarda. 999. 999. Znači 100 leva, ama naistina. Yumuşak. Usešta se, če, kaj sve, viš, ima i černo, ima i tva. Bitput, aa Meri. Viš, viš, viš. Bu yeni seriden değil mi abi? Tabii, tabii, yenisiz olan. E tva je nova kolekcija. Scotland. Meri, много хубаво изглежда. Да. Има бяло. Черните ми хареса хатия. Черните? Да. Ир табан. Ир табан. Това са оригинални приятели. На коя верига е? Пак? Гамело. Каква марка? Гамело. Супер. Мери, Алексия, виж, пред малко имаше едно семейство. Господинът дойде и каза, искам ортопедично, така хубаво обувка. Господин Мохамед, батко, мами, получи това и той пробва и те ви взеха. Кач пара са тези? Биньюз, ама. Биньюз. Машало. Ама наистина, много хубаво изглеждат. Само, че аз не харесвам черно. Аз харесвам повече такива модели. Виж, такива модели. И това е. Кач пара това? Динамон. 1000 лири. Доста нови модели много имат. Много ме питате и много ни питате. Да, да. Има и червено, червено, червено. Айде! Футболистите! 900 лири са. На Левско. Къде може да се купи крампон? Ето, тук може да си вземете. Да. Кач пара? 900 лири. 90 лева. Значи, тук започват новата колекция. Ааа, на Бенеттен. Точно това ще да ти кажа. Оригинални са. Да, на Бенеттен оригинално чехли. Нека даш. Кач пара, абе? Аха, оригинално на това тези. 50 лири. Оригиналните чехли, скъпи са, приятели, да знаете. Да. Харесах. Да. Супер. Фията нека дарба, не? 500 лири. 500 лири. Супер. 500 лири. Така. Виж, шок гузел. От новата колекция. Бияза вар. Леско. Има и бяло. 1300 лири. Да. Но, на тая верига имах аз маратонки. 3 години съм ползвал. 3 години. Дай сега. Ето. Новата колекция. Новата колекция на Леско. И сега, Мери Алексиева. Новиен сезон. Тези са били от новата колекция. Супер. 1909 лири. Шо моделде 3-4 ренг бар. Ортопедик табанлы. Цветове има и ортопедични са. 1900 лири. 110 лева. А 110 лева. 1100. 110 лева. Супер. Сиях. Супер. Гри. И виж, на Hammer Jack също има. Такива модели много питат. Да. Моето мнение е Hammer Jack, Скотланд, тези са доста хубави марки. Да. Да, има го и в черно ден. И аз ще пробвам 7-8 чифта. Добре. А, Мери, това какво е? Аби? Леско. Бундан вар ма? 44. Сон му калда бо? Уно, енеси бурда. А, ето, новото ще покажа. Това много ми хареса с злато. Шо? Ехей. Сери се вар. Това е хубаво. Каш пара? 1399. Аз ги показвам ти. Супер. Да, много хубаво. Сега тук приготвихме 7-8 чифта, които ще ги пробвам. Виж, е това. Вау. Много безарско. Маркомен. Така изглежда. Маркомен. Маркомен. Кожени. Машалла. Машалла. И чехлите вече са ги. Чехлите, приятели! Чехлите има и удобни. И ортопедични коста на ухото. Нищо. Че много пищи, искам много, да пищиш. Много пищя, да. Виж, комчеро. Тези модели. Черните ми харесва. Значи, сега, дай нататък, ще ти покажа от най-новите колекции. Най-новите колекции започват от тук на Маркомен. И Маркомен също. Значи, в обувката, ако търсите удобство и качество, приятели, Кемал Кундра и имат българско орящ, господин Мохамед ще ви помогне. Сега, Мира Алексиева, аз пред малко хареса. Нали, одеве търсихме по молдове насякъде. Официално това нещо на дрехте. Виж. Виж на Маркомен. Това наистина. Да, търсихме, но не можахме да намерим. Да, къде. Има по-удобни. Обаче, или удобство няма. Тука съм, тука. Или удобство няма. Абе цената е изгодна, ама удобство няма. Аз за какво ми е да ви взема за втория месец да хвърля? Тези са много хубави и удобни. Виж, има и черни, Мири Алексиева. Така, цената как ще пара, Абонара? 1662,90. 160 лева.
da. Nasıl işte cenaze? Evet var. İçi dışı değeri de. Tufya mı? Ot bu treyi oldun kak. Kojino. Maşallah. Etosu. Maşallah. Şöyle var abi. Bunlar da aynı. İçi dışı deri. Kıkmısı teniti. Bunlar 1728. Bir an istedim stotin. Abi stu istedim. Selam ama. Aaa nasıl kutur. Тезиса дишащи обувки. Виж, от тук обувката се среща с кислород. Така и краката няма да миришат. И няма да миря ресива на това видео. Белята още не се направи. 850 лири. Има и различни цветове. Така, скутер. Ако гледа моята баща, Нешко Миронов Алексиев, ето за тебе. Ето. Виждаш ли? Искаш ли подарък? Да го благодаря. На бялото, черното. И тези ще пробвам. Тия ми харесаха повече. Колко струват тия черните? Да, черните много хубаво стоят. 1596. 1596. Вътре е оранжево. Като Мидия Джахмети. Истанбул има такова известно място. А тези? Bunlar da 1800. Kojeni samisla. Abiturijenski balove nabližavat. Abiturijenski balove. Eto prijatelji. Tuka. Za abiturijenski balove. Tuka. Kundura mundura. Takiva obuvki možda namerite. Znači. Burada fiyatlarımız kaçtan başlıyor? 1350 abi. Şunlar yeni sezon. Şunlar yeni sezon. Hilyada Trista. Tuba. Super. 1350. Onlar da aynı. Şu da yeni sezon. Това е доста хубаво. Колко струват тези? 700 лири. 700. Супер. 700, супер. Мира Алексиева. Виж сега, ако искате така да блещите на дискотеката, ето. Колко струват тези? Баромец. Каче пара? 359. Да. Машалла. 140 лева. Ама хубави неща, хубави продукти имат. Сега. Шумар 750. Ето, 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 по-изгодните. 750. 750, 75 лева. Хайде да пробваме сега, сега ще пробваме. От България, като идват нашите приятели, комшиите. Кое препочитат най-много? Шу тарз, шу моделлер вар. Юмшочук. Бунлар вар. Мекичко е. Шу тарзар вар. Либеро. Тези ги предпочитат, супер. Либеро, машаллах, супер. Шунлар. Супер, я да видя. Цената ще видя, Мирелексия. А, да, кажи. Шун да го стари, 1900 евро. 1900 са тези, а тези колко струват? 1250. 1250. Юмшочка. Кожено ли? Таби, таби, кожа, бака, юмшочка. Хайде сега моите комбинации да покажа и цените. И тук има бяло, има мери. Бяло. Хайде да пробвам. 8 чифта има. Хайде. До приятели. Значи, двата модела. Маркомен. Доста е удобно. И Маркомен. Наистина много удобно. Мери Алексия. Така, белите колко струват сега на Маркоме? Белите струват, каче пара белите? Колко? 1700 са бе. 1728, супер. Значи, честно да кажа, това по-газарско се изглежда, обаче това е по-удобно. Черното е по-удобно. Наистина ме хваща на два кръка. Доста хубаво. Хайде се следващите. Ето черното на Пума 1799 и бялото Мира Алексиева и това е на същата цена бяха. Същата цена. Коя ти е по-удобната? Лявата. Така ли? Бялата значи. Бялата наистина е много удобна. Няма нищо общо с пазара. Естествено те са оригинални. Да. Това наистина това усеща. Абе, това много удобно ще е да караш кола. И за джогинг, могинг, наистина Пумата много ми хареса. Тясното, моите крака от тук, тараклы. Как е на български това тараклы? Дълго е. Имам проблем малко с крака, така че такива трябва да ви взема. Това много ми е удобно. Хайде следващите мери, Алексиева. Хайде. Пали се да не забравяме. 1660. 1660.
И тези ли са на тази цена? Да. Ама, честно да кажа, Мира Алексиева, с тези бели чорапи много съм фейшън. Кемал Сурал станах, ама... Кои са по-удобни, кажи? Честно да кажа, до сега не съм аресал такива модели, ама това е по-удобно. Защото кожата е много по-мекичка, виждам от тук. Защо така? Ама, наистина, Мира Алексиева. Бонус и явар, ме? На тези черни има ли? Айде бе. Нали ги видяхме? И черни има, ама наистина, това е по-удобно. Ще слезнем на долния етаж сега. Това е по-газарско? Да. Абе, двете са газарски. Супер. Хайде. Сега ще пробвам за проблемните крака, като моите. Как беше марката? Форнели. Форели. Форели. Ето, приятели, когато имате проблеми като моите крака. А в Тюркия не е бир номерал е ортопедик марка за Форели. Виж, ето какво особено, мисля, че са по-мекички от двете да, страни. Много така. Удобно. А тази марка също на първо място за такива проблемни крака. За кръчета. Колко струват? И за диабетици става. Мира Алексиева, 1200. И за диабетици... Тя черните май... Чемичканта са на Özel Yumuşak abi şuralar. А, за коста специално да се направили това. Машала, ама наистина много удобно, Мира Алексиева. Да. Значи аз имам проблем с кръчета. Не, не, мали. Ама но, много са удобни. Хайде последните да пробваме. Хайде официалните да покажем. Мира Алексиева. Хайде. Ето. Това е качество. И когато бях в университета и на гимназията, гимназията не е много, ама университета и такива ги носих. Виж, виж. Виждам. И тежко като горе. Качпара! Виниш, че взели докус. 1359, ама лявата, това черното, ето, много удобно. Много удобно. Машалла. Марка Фоско, буде и че да се деридер. Машалла. Супер. И кафявото ми хареса, ама лявото е тежка категория, приятели. Така, Мири Алексиева, магазина показахме нещата. Имат и българско говорящ господин Мохамед. Имат българско говорящ, ще ви помогне със удоволствие. Знаете, от Сарашар улицата, точно баш входа, оп, надясно, Кемал Кундура, оп, влизаш вътре, за жените първия етаж, за господа втория етаж. Пали са да не забравяме, приятели. Малко съм болен, за който се извинявам. Ама не спираме да информираме за вас. Удари пали са и забонаре канала. И също групата ще видите другите модели. Пазаруване в Одрин. И тук Кемал Кундура ще ви чакат. Приятели, с лева, с евро може да се плаща. 5% кеш отстъпка има. Чао!